как прави мухата. Хайде всички звезди на Нова телевизия да се покажеме кой колко може и кой колко струва. Мухата, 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 мухата в супата си ти. Шеф Манчев. С усмивка на устата и манджа на пода. Тук е България с Георги на мода. Влизам в кухнята с връзна газ. Георги и Прея къртят с глас. Кой сложи бира в моето шкембе? Това е рецепта българска бе. Включете си бе, брат, така се живее. Вдигаме рейтинга на Нова сега. Мира по тайна муха ми се прави. Влизам и тайно като цунами. Айде Ръков, айде Ръков. И само за шеф Манчев специално. Георги си трае бачорски реве. Прея се хили и търси кафе. Кючеци в кухнята, огън гори. Рейтинга на Нова яко гърми. Ей, тази мамасита бие си ма жената, третира си ма тука. Искама, сакама, ей, сакама. Какво да направя? Хубав циганин съм, красив съм. Ей, майко! Дудол, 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 дупето,